Господин Джубрундов, честита победа. Коментара ви за мача първо. Важна стратегическа победа. Дошла след не толкова добра игра. Основният ни извод е, че ние трябва да се научим да играем под напрежение, което за пореден път показахме, че когато им е превезва в някой двобой, вместо ние да се успокоим и да владеем топката и да и нужния превез да ни дава спокойствие, напротив, под никаква форма това не на улеснява, даже за да на затруднява, след като в поредица от мачове просто се иска ние да бъдем на позиции да играем спокойно, това не се случва. През второто полувреме изцяло отстъпихте инициативата. Защо се случи така? Сме искали да отстъпим инициативата. Даме нуждата на отбор на Созопол, който се бори. Искахме да играем, искахме да притежаваме топката. Видимо е, без да се повтарям, че този млад отбор има нужда да се научи основно да играе, когато има напрежение. Върви ви сякаш край морето. Първа победа като гост беше край морето, сега втора. И двете ни победи като гост срещу Поморие, срещу Созопол, мога да кажа, че до голяма доза степен имахме късмет и двата двобоя, но искам веднага да кажа, че в други два двобоя нямахме късмет, след като спечелен матч с Литекс и Сокомти в Горна Оряховица и доста по-добра убедителна игра, ние допуснахме гол в 93-та и 94-та минута.